Защо съм облечена така? Лято е. Аз съм по дълги панталони. Не съм по къси. Дълги! Днес ще пробвам рандом аутфити в Pinterest, които намерих. Сега си харесвам много. Първия е този с спотниче, черни дънки и свичър. Това са дънки. Просто са ластични, не са дънки. Имам също и още един аутфит, който го пробвах. Сега ще го покажа. Ще микрофончето. Не мога да. Да, пробвах го за сега и просто. Ще така. О, не мога. Ще ходя да взема другото микрофонче, защото това нищо не прави и не мога да си го закача. Така. И съм много по-добре. Я микрофонче така. Не знам къде да го сложа, защото няма никъде къде е. Закача не. Мога ето тук да си го закача, но ще пада. Добре, сега. Да. Окей. Този е първия. Outfit 1. С платинчето. С тези дънки. Да, отдолу съм по пижамата ми. Така че не ще игнорираме. Че е отдолу. Другия начин, за който говорих е... Трябва да е чисто черен, но аз нямам чисто черен свичер, затова ще ползвам ето този свичер. Ето този свичер. Ластич. Да, изглежда малко широко. И ще използваме... Опопреме си малко лекото. Тънки! Не се върна. Не се. Ще използваме микрофончето начало. Използваме и ето тези тънки, широки. От Шейн. И с тези тънки поръчал съм голям размер, да сме повече паки. За ето свичер беше от Сара, ми прави марка от Сара е. Заедно с ето това ще си мачваме с ето тези слушалки. Не се всичките правилно. Като тази чанта, където не знам откъде е, с чанта вътре сме почувате също. Имам толкова нещо, не мога да ви покажа. Опа! Дай ми митъвка. Каха вода да разпам. Отдобна. И 3,50. И 3,50. Не много тако. Лошо. Ще пробвам ето този аутфит. Покажем това. Ще го пробвам. Панталончето. Ще се върна. Други панталончите. От миналата година подарък съм от 6000. Стават ми. Номики. Сега ще пробвам свичерна. Обичам дънките. Ще върна. Не става много късно закачам.
Ще го закачам тук. Свичера така ми седи. Не е толкова баги. Знам. Ще ми е стенки. Аз много изобщо не искам да съм под дълги панталони. Това са аутфитите. Outfit. Слушалките няма ги слагам. Който бъде в тази малка така. Сигурно малко били ми дала да излезе така. Сега? Не. Някой били ми дал така да излезна? Абсолютно не. Някой били ми дал потик да излезне така? Да. Поне съм сама в нас, нямам оператор, така че биотичен оператор. Не. Казах биотичен оператора. Това бяха аутфитите от мене. Сега ще се облека пижамата и съм... Също покажа пижамата ми. В момента изглежда това като някакъв аутфит, който сядаш би носила. Сега ще го закача вече. Това изглежда като аутфит, който сядаш би носила. Беляй. Ние разполагаме с това малки микрофончета, не като сядаш от една голяма кутия. Така. Време наред панталонките се събърна. Pijama. Съм официално по пижама. Сега, понеже имам толкова много дрехи, ще трябва да ги правя. Да. Аз спомням стойка, където стойка, ще сложа тук телефона си. Да, това нападна. Пижамка. О, е тук. Добре. Но ще се почне тези дънки да ги прибера, не знам защо ги извадих. Не са същите като мен. Не ми се прави хич. Толкова дрехи съм извадила. Имам Disney Switch. И ми става още. Днеса няма кой да ми снима, аз нямам снима. Защо не знам какво направих, просто сгъвах някакви случаи. Дънки имаме. Това са дрехите за сега, които ще сгъваме. Това са дрехите, които ще сгъваме сега, а ще ги облечем го тези. Bye.